Аре, знаме истината. Wait time 2 минути 48. Ай, Хари, готов ли си? Чувстваш ли се коледно? Чувстваш ли се... Но, да. 2007 година, не знам. 2007, не, 2009, брат, нека е там. Цъках много офис в четвърти клас. Оспом си едно лято в четвърти клас, брат, само цъках CS. Зомби мапове. Тим. Hello. Merry Christmas. Merry Christmas, my friend. Fuck this shit. Ай, отказвам се моят човек. Ей, това е шкок. Не съм изнан, офис е все пак. Коледно. Ай, гери. То, отец си има, брат, офис бадж. Ти е сложил, представи си. Отец си. Are you play office a lot or... Merry office. От Литуения е тоа. Има лимитиран вокабюлери, като гледам. Той има... Колко Литуения има 6000 часа в CS? Не хареса съм топ фрагър на офис. Искам другите са топ фрагър на офис. Единия е нула фрагър на офис, брат. Не ни блесна отец. Отец от Литуения. С 5800 часа, тъпакър. Но... Питай си. Това беше на главата му, но не тръгна. Кошума ме тръгна. Айде, ай. То трябваше да са и двамата хедшот, не знам. Отец, бляд. Как да ти говоря? На селски не ти говоря колко? Какво говориш, Гохари? За да ме разбереш. Още дори не те слушах. Ох, изкарваме кълите, бе. Дори не гледах тъпия екран. Ало? Айде. Спрей интернет, аа. Вели, бе. Сигурно други. Ама как? Това е компютър. Ага. Аз компютъра. Хари, тук ли си? Ами тук съм. Не, ясно не съм тук. Спрей интернет, е така рязко. Имам 100 пинг в момента. Хари, хари, дай. Ти си първи с 100 пинг. Ето тук горе. Добре, де. Не, не мога повярвам, че какво ти направи това. То толкова го мраза човек. Той има 16 кила и всичките са върху мен, разбираш ли? Много мраза. Как го изгубихме този рунд, what the fuck? Добре, окей. О, убей го! Браво. Окей. Играт. Какво беше това бе, човек? Е, добре, как ще му... Не, тия са хакери, брат. Репортери. Какво беше? Какво беше това кил? Какво беше това? Чех Републик, брат. Азербайджан и Казахстан и Франция, брат. Заедно играят в момента. Не. Къде го стреляха, бе? Е, бе, отзад, бе, чакай, кажи му, че... Да, бе. Това ще е много добър атемпт, няма лъжа. Много добър атемпт направи нашия. Добре, това нашия, какво ще прави някакви схеми ли? Тук с каратечицата. Отеца реши точно да свичи, не бай, пара, не знам какво се случи, не съм доволен от това къде се случи. Оля, пускам на Ancient Mirage Dusk Jackache, брат. Дашкай, как ще завърши третата игра? Ес. Ще завърши зле. Третата винаги е рискована. 50-50. В момента се биеме срещу статистиката. Ще убията. Ел тук. Добре, добре. Кога става това ел тук винаги? Това да се случи този път. Всички в къщата се оправят, приготвят се за тържеството, за обличат се. Аз тук към CS. Това ли се случва? Да. Викат, ще сложи това, ще сложи, не знам. Да, да, излизат, приготвят се.
Какво браво, бе? Браво, браво. Гледай какво ги правя с моите плейове, елитни плейове. Просто гледай какво ги правя. Кръстосал съм си ръцете и не ме интересува нищо повече. Защо? Защо така, Хари? Защо си сърдит? Морен съм куп вече. Зад ни ръшкът. Мидъл. Па, и как си отстрах главата? За 40 път ми го правя. Братя, как съм си седнал. Хубавичко, сладичко, докато те гледам как ми ръш. Викай хубавичко, сладичко, съм си седнал. Забранявам, ти ми го върши така. I'm going A. Не знам кой опи за бъди хоп до там, поне си ги оцелвам вече. Един се ставя пето. Оцели го. Е, да. Стим. Е, всички лепнаха врата, знаеш. То я ска наливам, много зле. Какво ще играем ли още една? Не. Тук бях. Харе, аз съм MG1. Не си, ани. Ами ти си MG1. Ботич, брат, с 21 кило, пак някакъв топ фрагър. То Mountain Dew, колко, какъв ранг беше? Аз въобще не им гледах рамковете на тия хора. Помня, не, нямаше някакво дъмъга. Беше си MG нещо. Да. Нямаше черно, това си спомням. Бате, тъпаците тъпи. Как да го... Да.